Консумацията на алкохол преди лягане. Алкохолът наистина отпуска, но нарушава фазите на съня. Това е нещо, което ще усетите на сутринта. Няма да бъдете чак толкова разположени и енергични, колкото бихте били, ако не консумирате алкохол преди лягане. Друго, на второ място, което бих сложила като нарушител на съня, това е кафето след 4-5 часа след обед. Вие си мислите, че това няма да влияе на вашия сън, но всъщност кафето има доста дълъг процес на обработка и отделяне. Кънстата консумация на кафе нарушава качеството на съня. На трето място бих сложила пикантните храни. Пикантните храни загряват тялото и всъщност след това то не може да се отпусне и да му се намали температурата, както би станало обикновено. На четвърто място пармезанът, зрелите сирена съдържат тирамин. Този тирамин всъщност пречи на нервната система да се отпусне и той всъщност е свързан и с сънуването на кошмари. Има научни доказателства за това. И последно, но не на последно място, е консумацията на много сол. Се налага да пиете повече вода, после ставате през нощта да ходите до тоалетна и това изключително нарушава вашия сън. Също така може да се почувствате подути и недобре, когато се събудите. Така че, ако искате да подобрите качеството на съня си, може да спрете тези храни преди лягане и да видите разликата.